Уважаеми зрители, вие сте с рубриката Скенер на телевизия Форум. Тема на днешното предаване ще бъде подпомагане на малкия и среден бизнес от страна на държавата. Мои гости тази вечер са господин Димитров, представител на малкия и среден бизнес, господин Панайотов, писател, и господин Буров, за наша чест, че той е тук. Той е внук на големия български банкер Буров. С него ще разискаме темата във връзка с царските кредити. Господин Буров, нали така беше? Да. Значи сега първо давам думата на господин Димитров. Той ще каже, предварително той ми обясни, че с баща му са се опитали да правят малък бизнес. Нали? Сега ще обясни какво е станало, какво се е случило, как така са взели такова решение, кога са взели това решение и какво е помогнала държавата, помогнала ли е финансово изобщо и оттам нататък как върви неговия бизнес и какво прави държавата в тази посока. Значи, държавата, според мен, ако мога така да кажа, нищо не прави по въпроса на подпомагане на дребния и за средния, не знам, но ние сме дребния. Да, вие сте най-дребния бизнес. Най-дребния бизнес. Семейен бизнес. Семейен бизнес, така да може да се изразиме. И това е моето заключение, че нищо не прави, а ние потърсихме други фактори, от които да извлечеме свежи финанси и да развием този бизнес. Как започна това? Кога започна? Ами, 2000-та година започнахме с моя баща да развиваме таксиметров бизнес. Тогава изискванията за този бизнес не бяха толкова жестоки, колкото са сега. И можеше лесно да се направи такъв. След което започнаха едни изисквания и така нататък, и така да обръщаме специално на тях внимание. И ние, понеже сме съвестни граждани на тази държава, се опитахме да отговориме на тези изисквания за таксиметровия превоз. Какви бяха тези? Ами, тези изисквания са автомобила да е под 4 години за регистрация и да действа до 10 годишната му, навършването. И съответно да е лек и нали, ние да отговаряме също така като таксиметрови водачи, на които водиме този бизнес, на това да имаме психологическа годност и други такива документи, от които се изваждат, документи, които се изваждат от ДАИ. Искам да ви задам такъв въпрос. Значи вие в момента сте в този бизнес, нали така? Продължава вашия бизнес, обаче, доколкото разбрах, вие сте се опитали тогава да вземете някакъв кредит. Тогава бяха така наречените царски кредити. Това време 2000, не, те още не бяха 2000, значи 2001 година. 2001 и 2002 сте се опитали да усвоите, да вземете такива. Какви бяха условията за усвояване такъв? Ами, първо, нали, когато... Защо не го усвоихте? Значи, когато теглиш кредит, първо трябва да имаш изискванията и с ваша помощ намерихме тези изисквания, на които трябва да отговориме. И съответно по тези каталоги, които те ни дадаха от, мисля, че беше банка. Колко изисквания бяха? Да, някъде около 14. 14 изисквания, уважаеми зрители. Отговорихме абсолютно на всичките изисквания и когато отидахме, нали, да представиме документите, се оказа, че трябвало да има още много други, които може би са няколко пъти повече от тези, които ние сме от тези 14. От тези 14. И в крайна сметка искаха ли нещо да заложите на базата на това за банкова гаранция за този царски кредит, който да помогне на вашия бизнес? Съответно ни казаха, че трябва да заложиме някакво имущество, да обезпечиме кредита, нали, което е нормално за един кредит, който не е помощ от държавата. Нали. Ние имаме такава възможност, обаче нали, целта на занятието е държавата да ни помогне по някакъв начин. Значи, господин Димитров, аз как да ви разбера? Тогава успяхте ли да усвоите? Аз мисля, че не успях да усвоите. Не успяхме. Какво ви искаха тогава? Каква гаранция ви искаха за банката? Искаха ни гаранция в размер на, примерно, ако кредита е 30 000 лева, ние трябваше да имаме 60 000 лева обезпечение, независимо в какво недвижимо имущество. Момент. Господин Буров, искам да ви попитам вас за тези царски кредити. Какви бяха условията и изискванията?
Как могат да се получат от такава малка фирма като тяхната? Сега, аз съм правил и аз опити като господина за тегляне на кредит, но преди да тегла кредита, да започва да правя опита, започнах да правя сметката как се връщат тези кредити. И съответно се съветвах с разни икономисти, защото когато се тегли кредита, има така наречената критична точка или изкупуване на дълга. Кога всички разходи приключват и кога с тези печалби, които правиш, изкупуваш дълга. И в различните читанки има следния пример. Той е един и същ, че чистата лихва, без всякакви странични, защото банките подвеждат. Банките не дават никакви кредити. Те са лихварски дружества. По простата причина, че те обявяват кредит, че лихвата е 6%. Обаче искат 2,5% обработка, като се включва върху общия кредит, и 2,5% за страховка. Това прави 5%. И 6% прави 11%. Значи всички банки ти дават под най-различни предлози, там реклами и така нататък. Извинявайте, само да ви прекъсна, много се извинявам. Значи тогава бяха обявени 10 или 14, колко банки, спомняте ли си по памет така? 14 банки. Няма значение каква банка. Имаше значение. Всичките банки. 14 банки бяха обявени, че отиваш с тези документи, 13 изисквания, които 14 изисквания, отиваш в тези банки, една от тези банки и слагаш всички документи на масата, които трябва да дадеш и оттам нататък не трябваше да има проблеми. Нали? Както направихме. Вие го обяснявате наочно, защото сте внук на банкер. Нали? Не, аз не го обяснявам. Аз ви казвам, че не може да изплуваш, при 11% лихва. Лихвата, когато е над 7%, вече ти затъваш. Ясно, точно така. А тук под прикрита форма се прави така, че обявената лихва е 5,6, 5,6 различно, но обработката на кредита, за страховката, и това ти прави 11%. Значи, ти няма смисъл. Не, даже и да го вземеш, не можеш да държиш. Ти не можеш, ти си обречен. Чух си, уважаеми зрители, значи това са прословутите царски кредити. Както обяснявам? 11. Това не е само за царски. Това си изобщо за тук. Това беше преференция от страна на сега не може да си кривиме душата, че след 2001 година лихвите по кредитите паднаха, защото до 2001 година с въвеждането на валутния борд кредитите бяха 22%, което абсолютно блокираха банковата система. И те, всъщност, в продължение на 6 години банките не работиха. С 22% няма. Умишлено се намалиха на 11%, за да може лъпни шараните да теглят, които имат по-високи доходи, не за бизнес, и да започне да се строи. Наистина настана бум в строителството. Следствие на този бум в строителството се покачиха неимоверно цените на недвижимите имоти в цялата страна. Скочиха с 2-3. Домашното кредитиране. И следствие на това управляващата класа, така наречения елит, каза, че трябва да се коригира базисната цена за оценка. С което да наложи, от тази година се въведе нова базисна цена за оценяване на недвижимите имоти и се покачиха данъците. Но това е абсолютно неправилно, по проста причина, че днеска пазара на квадратен метър в столицата средно примерно върви 500 евро. Утре ще паднете. Тя не може да бъде една и съща цена. Има насищане на пазара. Всеки 7 години пазара на недвижимите имоти се насища, цените падат, това означава, че след
2 години, според някои брокери, според вестник, имоти и така нататък, след 2 години цените на имотите ще паднат много, но ние ще плащаме данъци за недвижимите имоти върху определените от тази година. И това е просто изкуствено повдигане на цените на имотите, за да може да се покачат данъците. Не е за нещо друго. И бъдъците си купиха неща на високи цени. Бъдъците си Господин Панайотов, защо така ми се И сега ще защото това да плащаш 11%, това на остров Тамбукту няма 11% лихва. Аз не съм банкер Сравнението е добро. И не съм доцент, но ще кажа нещо. Аз казвам, че максимум до 8 месеца ще има сгъмолясване на цените на недвижимите. Не, максимум не до може. 8 месеца. Не може. След това ние говорим за една държава, която нямаме първо държава. Има една глутница българци, които разкъсват целия български народ. Няма негово величество, понеже няма цар без царство. Този тогава се казва бай си моментите, защото дойде в България и измести целия български народ. И в тази телевизия трябва да се говорят сериозни неща, защото тази аудитория, която нашите ни гледат, това е най-бедната и най-ощетената. Няма среден и древен бизнес. Тези хитрици като Муравей, Радев, Иван Костов си направиха предприятия по европейски образец. Ако влеземе, аз предполагам, ще ни отложат между 2 и 4 години за Европейски съюз, но ако влеземе, просто те ще бъдат готови, а всички други предприятия ще бъдат закрити. Хора с таксиметрови коли, които са доста по-стари и ни отговарят на изискванията, като в Германия на ТЮФ, ще бъдат спряни от движение. Да не говорим, всички тия гаражи ще бъдат затворени, всички мандрички, хората населено няма да могат да си продават млякото. В България ще настане страшен хаос, като всички павилиони, сергии, всичко това ще изчезва от лицето на града, защото никъде го няма в Европа и ще настъпи много голяма безработица в България. И нещата не отиват на добре, а отиват на зле. И тази държава, тя не е държава майка, е държава мащика за собствения си народ. Кои са в тези държавата? Байси моментите ли Иван Костов, или Петър Стоянов, или Надежда Михайлова, или Станишев, или предишните Ахмед Доган и Беров, които са грижили за този народ. Те дойдоха само да ни остават, да ни ограбят, направиха, фалираха банките, пирамидите, сега изкуствено покачват цените, за което говори колегата. Аз пак казвам, не съм банкер и не съм брокер. До 8 месеца, защото аз съм бил 150 държави, познавам света и знам какво се случи в Полша, какво се случи в Литва, какво се случи в Чехия и това ще се случи и в България. Продължавайте сега напред. 2 години. Благодаря ви за мнението. Има крива, която се насища. По отношение на безработицата, в България се въвежда изкуствена безработица. По проста причина, има научно обяснение и България се ръководи икономически с един прием, наречен кривата на Филипс. Новозеландски учен, преподавател в Кембридж, 52-3 година създава кривата на Филипс. Което философията на кривата на Филипс е, че 2% безработица смъкват инфлацията с 1%. Преди изкуствено напомпаната инфлация от 1997-1998 година, средната инфлация в България беше някъде около 10%, 11%. За да може да смъкнат тази инфлация от 10-11%, в България фалираха доста предприятия. 70 или 80% от предприятията фалираха. И по този начин създаваха условия да смъкнат инфлацията. Те се базира на това, че намаля покупателната способност на населението, което е безработен човек, не може да си позволи да купува, и по този начин се регулира инфлацията. Това са приеми на Международния валутен фонд, които са от преди 50 години. 51-52 година е създател. Не, това е архаичен метод, защото има по-съвременни монетарни методи за регулиране на инфлационните процеси и така нататък. Но тук ни управляват, може би умишлено ни управляват така. Не може би. Умишлено ни управляват така. Според вас, понеже тръгнахте да говорите за инфлацията, реална ли е тази 6,5% в момента инфлация? Не е реална. Всичко е изкуствено. Не.
Тя е много малка, тя е минимум 10. Молива и... Защото много неща са дигнати. Плават се в управляващите. Да, и те пишат. Статистически институт. Нали? То директор ще си отиде следващите 24 часа, ако той обяви, че инфлацията е 8%. Той си отива. Но те продължават ли тези неща? И как да не продължат? Значи нищо. Като смазана стара. Нашата аудитория няма да бъдат банкери, а ще бъдат прост народ. Тези хорица трябва да им говорим с прости и народни думи, за да не разбират. Хората знаят какво са криви, какво са прави. Трябва да им го обясняваме по съвсем различен начин. Ще един човек, който иска да си купи такси и да вземе 5000 да си отвори един дюкян, той не разбира от тези приказки, които в момента ние ги говорим тук. И ако искаме да спечелим аудиторията на телевизия форум да бъде по-мащабна, трябва да говорим по различен начин. Защото хората наистина няма да ни разберат какво искаме да им кажем. Сега ни правим една дискусия и ние сме хора посветени и разбираме за какво говорим. Говорим за хора от народа, който иска да вземе някакъв кредит и той наистина, това е хубаво да му се казва, че лихвата не е 4-6%, а е 12 или 15%, и всичко това е измама страна на банките, и че банките са лихвари, а не е банкери. Еленски лихвари. Еленските лихвари по времето на турското робство са известни с това, че те купуват от турците десятък. По време на турското робство те го изкупуват, обаче те го купуват в началото на годината. И есента, когато трябва да се прибере реколтата, те слагат 10% върху десятък. И затова си им казват най-страшните, ако сте, вие поне сте писател, сте чели Пейо Тодоров, майстори и така нататък, прословутите еленски лихвари. Това са сегашните и изобщо банките, банковата система. Има мине не мине, се хвалят, като има един македонски хвалят се като цигани с от бело дупе, нали, без извинение. Казват, ние имаме резерв 7 милиарда лева, там или 6 милиарда лева. И ти с този резерв 7 милиарда лева не можеш да коригираш банковия лихвен процент и да го насочиш така, че да не отиват към потребителски кредити, а да отиват към машини за производство, в смисъл таксита, шприцове, развитие, каквото и да е. Второто, което е малкият и средния бизнес, който аз го нямам, аз ако знаех, просто ще ви донеса документ специално за малки и средния бизнес, който се раздаваше, листовката, е определена, че на създаване на едно работно место трябва да струва не повече от 7500 лева. Това са 3000... Тези документи, извинявам се, че ни прекъсвам, също го имаше създаване на работни места. Да, едно работно место... И това, че аз ще създам 3 работни места, никой не ме спонсорира за това нещо. 7 по 3... беше голяма безработица. 7 по 3... 21 хиляди лева. И искат... Тези пари трябва да ги дадат така, без... И те казват... Да, обаче 7 хиляди лева, ако вие направите разчет, примерно, сграден фонд, да се плати найма на сграда, да се вземе една преса, един струк и така нататък, макар и втора ръка, те няма да стигнат за половин човек, не за един човек. И следващия момент излизат от Анвона, от държавната телевизия и казват, българина получава малки доходи, защото няма производство. Той е муден, той не знам какво. Че който създаваш ти с 7000 лева едно работно место, с една отверка и едни клищи, каква висша техника и каква висша технология? Аз искам да ви допълня, господин Буров, не знам дали свършите за това, което искате да кажете. Аз ще го донеса. Тия 7000 лева, те въобще не стигнаха до въпрос на господин Димитров. Те само се обещаваха. Благодарение на добри мои приятели ме спонсорираха и съответно... Той се е намерил начини да... То добре, той трябва да е благодарен, защото при положение, че той беше успял да изтегли кредит,
Аз не успях и се ядосвах. Той не е успял също. И аз не успях и се ядосвах, че не съм успял. Но при положение, след като си направи сметката, че тези 11% продължение минимум на 28 месеца ще ти висят като дамоклев меч и ще те смажат, това означава, че по-хубаво, че не е успял, че е успял от тук, от там да вземе. Това ме нервира на целия този фон. Нервираме фактът, че всеки трябва да се оправя самосиндикално. Ние не сме ли хора на тази страна, бе? Че да се оправяме като куп. Тук те ни оправят без да ни целуват. Малко грубо звучи. Аз съм го кръстил 20 момента, понеже дойде и оправи хората за 800 дни, защото дойде и ги излъга. Защото обикалят излагаем как не гласувате за този измамник, така тя ще си гласувам за Царо. Защо ще гласуваш за Царо? Он ще ни оправи. Сега, по принцип, понеже вие сте по-интелигентен, мога да ви го кажа директно, след подписването на Малтийската спогодба, ние в момента сме обречени да плащаме репарации за изгубена студена война. И плащаме репарации. Това е обявено още изказването на Роналд Рейган на 8 юли 1982 година, когато нарече империята на злото пред английския парламент. Изказването на Роналд Рейган по публикацията на българския в списание Форум, на Иван Костов списанието. Аз го чета, защото трябва да знам какво пишат този рафиниран престъпник, който от санен комунист оглавявал СРС. Аз, например, дълго и продължително търсих неговия научен труд. С който той е станал доктор на науките. И трябва да ви кажа, че нито в библиотеката на МЕИ, защото когато защитаваш една дисертация, даваш 3 копия. Едното остава във ВАК, едното остава в тебе и едното отива в библиотеката. Или трябва да е в Народната библиотека, в Народната библиотека го няма. Библиотеката на МЕИ или библиотеката? Не. Библиотеката на Карл Маркс. В тези 3 библиотеки, този икономически. Младите хора не знаят какво е Карл Маркс. Добре, икономически. В тези 3 библиотеки този научен труд го няма. И аз искам думата на царя, но то не може да извадиш, той няма. И не, понеже тя е много, тя е структура и развитие на растежа по време на социализма. Това е научният труд на Войчо Ваньо. Аз имам една новела, Страната на чудесата, трябва да е позитична. Защото в България не сме Страната на чудесата. Господин Буров, значи ние доста не малко изместнахме темата. Отидохме при Иван Костов, при Царя, не знам къде. Значи, това са неща, които в друго предаване, значи това пак е в моята област, в 3 предавания. Аз съм водещ, няма никакви проблеми. Значи, това трябва да се каже. Господин Панайотов, който го казва, че обикновените хора няма да разберат някои неща, които им казваме, още в самото начало. Аз почнах така предаването, като казах, че това наистина е телевизията на народа, защото ние всички, аз поне така се чувствам, всички хора от народа. На техния крал и всички проблеми, които се случват на вас, на мен, на него, това са останалите хора. Министър до ми е Белчев. Значи, това не мога да го обяснявам си на разбора. Милиардер. Не съм никой не го е потърсил човек, защото не е бил от никакъв кръг. Не съм съгласен с господина, че народа няма да ви разбере. Българският народ е прекалено мъдър, не е неграмотен, знае да чете и знае да държи молив. Докато българският народ знае да държи молив и може да си прави сметка, не може сега. Има тенденция за опростяване на народа. Безспорно. И това е, че тенденцията
видите, който и вестник да хванете. Не, има сама тенденция, че хората нямат пари да си купат молив. И по това, че не могат да си направят сметката. Защото те така ги оставиха и така ги ограбиха, че когато ти пристигне сметката за толкова 140 лева, 560 лева, той вече се чуди не за молив, ами то няма и за едно парче хляб да си купи. Това е защото се бориме уж за европейски цени, които не се знае. Да, няма заплати са като в Африка. Не, във Франция. България е по-скъпа от Германия и Франция. Във Франция са по-скъпи. Германия няма каслици от 5 лева килограм, съм убеден, че във Франция няма каслици от 5 лева килограм. И телефонните разговори са им по-евтини. Много по-евтини. Това пък и говорим. Там те ги подаряват. Пак свързахме нещата с социалната политика. Не социалната политика. Този среден бизнес, той за да развие бизнес, той е зависим. Той трябва да има GSM, за да може да, докато да е свързан с диспетчера, той трябва да има някакъв тъп компютър за интернет, какъвто и да е, за да може да си прави маршрутите. Нали, отива до Благоевград, до Благоевград са 120 км ли? Колко са до Благоевград? 100 км ли са до Благоевград? Минава през къде си отива до Сандански, той трябва да с този компютър той си прави маршрутните разходи, за нафта колко отиват, за гуми, масла, ремонти, заплати, командировъчни. Това са консумативи. Според вас, това, което рекламира правителството в момента, новото коалиционно правителство, което рекламира, че отпускали 5 милиона евро за подпомагане на малки и среден бизнес, това е някаква подигравка. За 5 милиона евро? 5 милиона евро. 5 милиона евро, добре. За малки и среден бизнес. Първо няма никаква прозрачност. Къде ще отиват 5 милиона? Къде отиват изобщо? И на кой се дават? И на кой се дават? И как да ги вземаш? Не може да ги вземеш. Сега ще го питаме него, господин Димитров, някой от неговите колеги от всички таксиметрови фирми в София, дали не е казал някога, че защото и таксиметрови фирми горе-долу, като всичко останало, знаем как се образуваха, кои ги направиха таксиметрови фирми, кои банки, но таксиметровите, извинявам се, че ви прекъсвам, господин Нинчев, таксиметровите фирми в момента в България, мога да твърда, че са едни абсолютни едновремешните пирамиди. Значи те ти дават нещо, което струва примерно 10 лева, ти го плащаш 50 и не знаеш за какво го плащаш. Да. И всеки един даден момент, така е подписан договора, че ти във всеки един даден момент си с двата крака навънка. Не с единия, когато си на лизинг, а с двата навънка. И не знаеш кога ще станеш от местото да ти стине. Говорим за автомобилите на лизинг, които ги отдават. Значи на вашите колеги, които са дали автомобили на лизинг, които пишат там първа част. Да не съм конкретен, Opel Astra 8000 евро струва базовата цена, те го плащат 44 000 лева. Вие си правите сметка къде отивате, автомобилът ти го дават базово, без абсолютно никакви екстри. 28 000 лева горе, Тесла. При положение, примерно, че си купуват 50 автомобила, което един дистрибутор купиш 50 автомобила, ти преконец 20% ДДС-то ти го опрощава. И тази отстъпка тя не е обявена. Аз отивам като обикновен човек, искам да закупя един автомобил. Не 50, не 1000. Един. 8000 евро. Плащам ги и взимам автомобил, който в момента го карат моите колеги и плащат безумни суми. Не говоря. Това е само един пример за всичкото. Да, има и по-страшни филми. Има и по-страшни филми за такива работи. За тези отдаване на лизинг и така. Много по-страшни. Като 60 000 лева апартаменти купувам аз или Ламарина. Просто не мога да... Която за 7 години се скапа. Защото и 3 години отива на кино. Значи в Германия на този тюф след третата година автомобилите не могат да минат на тюф. Не, че не искат хората. Искат да минат, но не минават. И те вече, понеже техната система е работеща, и те знаят, че на третата година те са си подписали с Мерцедес, примерно, договор, връщат му стария автомобил, той вече Мерцедес какво си прави с него, тебе не те интересува, и ти дава нов автомобил. И разликата в цената ти я доплащаш като лизинг или както тук се казва, като лизинг в България. Ето, чуете, уважаеми управляващи, господа управляващи, дами и господа. Те не чуват, те са в други сфери. Чуете за какво става въпрос, как хората, при които отиваме, въпреки че ние сме си там много отдавна, при които отиваме в Европейския съюз, как сте решили проблема. В Германия, примерно една Германия, който
Вие сте сигурни, че така става. Значи 3 години караш колата, даваше после на фирмата производител, тя ти дава нова кола, ти продължаваш да караш, приспадат се някакви И пари. понеже си редовен клиент на тази фирма, тя ти прави безумни отстъпки. Говориме като 20% акциз, който ние плащаме в момента, те не го плащат. А те ти го продават с акциза, барабар с акцизи отгоре. Тук те слагат тройни налози. Значи, от всякъде човек може ли се 50 желая да работи. върви. Нали, железа и баласт, върви ако можеш. Значи, вие сте човека, който опита да вземе такъв кредит, той не успя, направи бизнес. Аз съм сигурен, че нещата са много трудни, защото вие ми бяхте казали, че сте взели пак кола от някакъв господин, който е вкарал и му изплащате, както на останалите фирми, таксиметри, както те изплащат пък. Благодарение на това, че бивш мой съученик, бивши съученици сме и благодарение на тези начала, лихвата върху този кредит, който фактически той ми отпуска като машина, която ми е дал да работя с нея, е символична. Около 1000 лева на година. Значи за 2 години и половина аз му плащам 2500 лева върху стойността, която примерно е 28 000 лева този автомобил. Реалната стойност. Значи аз в момента съм го изплатил този автомобил и мога да го продам 22 000 лева. Значи разликата е за мен е ощетяването. А когато си изплатил автомобил, който струва 8000, след 3 години ще струва 3000, а ти не можеш да му вземеш тези, които си ги платил. Поне половината. Господин Димитров, какви данъци и такси плащате вие на тази държава, която не иска да даде? Всъщност тя така ви даде този кредит, който не можахте да го вземете. Много е сложна цялата работа. Значи всеки един себеуважаващ таксиметрошофьор трябва да плаща съответно на счетоводител, който да го счетоводи с книга, както всички знаеме. Нали? И отделно и аз, понеже нали, се интересувам от тези неща и я питам счетоводителката, добре, аз нали съм по патентен данък. Съответно на мене никой не ми търси отговорност от апарата, фискалната ми памет, колко пари съдържа, колко съм нали, изкарал. Значи един път ме облагат с патентен данък, нали, патентният данък е статичен. Той е статичен и цялогодишен. Значи, само един данък плаща. Държавата не я интересува аз колко оборот съм направил на този апарат. А съответно, и като искам да съм честен, нали, ето, излагам си какво съм изкарал, какви са ми разходи, така нататък. И в следващия момент аз плащам 3000 лева каско, пълна автокаско на автомобила, защото за мен това е гаранция, че този автомобил утре пак ще работи. И тези 3000 лева, които аз ги давам кеш на застраховател, не могат да ми ги заведат като разход. И какво е това нещо? Защото била доброволно. Той и работата ми е доброволна. Не е на сила. Никой не ме кара на сила, работи такси. Работата ми е, нали, трябва да има някой, който да произвежда тази страна, за да могат да се плащат данъци и съответно да се завърти тази цялата система, да стигнем и до пенсионерите, нали, да има кой един плати пенсиите. Да, точно така, господин. Вие, господин Буров, какво ще кажете? Имате ли представа за този патентен данък? Аз, доколкото знам, има една малка разлика, че примерно то е такси. Да. И навсякъде се слага касов апарат, включвайки на него, кои жутриха там колко? $100 ли беше тогава? 365 лева с ДДС. 200 долара. 200 долара. Това е с монтажата. Така. Сега, той превоза, той повече от 3 човека не може да превоза. 4. Добре? Да. Но в повечето случаи вози един човек. Да. В същото време, в София, понеже преди 2 мандата ги държеше, кой държеше маршрутките? Бившият министър на транспорта, Йохим Краус, той държеше. Той е други работи. И той държи всичко. Добре, но маршрутките, те са на хартящи билетчета. Никой не знае къде се печата. Никой няма нито водни знаци, нито отчет, нещо. Просто те са така, нещо се раз... Уж ти го дава, ама може и да не ти го даде. И само да ви прекъсна за момент. Значи, аз доколкото знам, тези маршрутки са нещо като застраховка вътре, като си в колата, ако стане, не дай Боже, някакво происшествие. Поне така са в БДЖ. Понеже аз съм началото работил там в тази система, значи билета е застраховка, като самолета и така нататък. Би трябвало при тези маршрутки те да са с някакви водни знаци и ако не дай Боже нещо се случи някъде, този, който си е платил билета, фирмата да му изплати за това нещо, ако
има някакво нараняване или така. Пази Боже. Пази Боже. Така. Значи, но, които са... Но, тези маршрутки, които на ден прекарват отиване до Люлин, Дружба Люлин, до Оров мост той вози 10 човека. От Оров мост се качва още 10 човека до Люлин. Значи, един курс, едно отиване на него му е минимум 18 човека. Ма минимум. Да, с нормален работен ден. И не пиков час. И не пиков час. От Дружба до Люлин той кара 18 човека. Защото се слизат на Оров мост, там взимат други и така нататък. За ОС той средно прави на един час един курс. Отиване време, значи 36 човека. За, го сложим 5 часа, значи 180 човека той днеска минимум прекарва. Защото има пат, има върх. 200 човека по 1,50, това са 300 лева на една смяна. За 2 смени са колко? 600 лева. Това е всеки ден. И върху тези 600 лева той не има никакъв касов апарат. Той не е отчел нищо. Защото тези билетчета качва се и много пъти не ги дава. Интересно какви данъци плащат накрая. Те ако определят, че са на понеже те си ги купили на лизли, лизинга се смята за материален разход. Значи това влиза в разхода. И влиза в разхода. И излизат на загуба. И могат да излезат на печалба 5 лева. 5 лева и 20. Евентуално. Всичко. Така че това са... Но това ще амбицира да всеки българин да иска да направи една маршрутна линия. Една маршрутна линия, ако искаш да направиш, по-долу от 50 000 долара. И то, примерно, маршрутна линия, не, става дума за рушвети и това трябва да, примерно, София Костинброд. Иначе тези централните ще застрелят на втората улица, няма да ти простят. Но иначе от София до Костинброд, от София до Сливница, някаква така маршрутка, може да си направиш, обаче рушветите трябва да се подкупи. Тия 7000 лева, които са на човек за малки бизнес, не стигат, като дават за едно работно место. Понеже колегата е имал следващия път ще ви го донеса. Това е с герб на България и пише. Аз съм го подчертал, че създаването на едно работно място в България струва 7500 лева. И в същото време искат производителност на работника. И не може да искаш производител. Евентуално, ако ти отпуснат кредите. Евентуално. Може и да ти го отпуснат, може и въпреки всичко. Не 11% лихва. Върху 11%. Официалната лихва е 5,6. Но като ти сложат там за страховката, като ти сложат обработката, 15. И става 11. Но не съм сигурен, мисля, че имаше едни клаузи, мисля, че беше около 4 или 5 месеца гратисен период. Ма това няма никакво значение. 5 месеца гратисен период. Обаче като ти сложат лихва 12%, ти ги стопяваш в рамките на тези 36 месеца. А и в този ясен начин за мен беше просто уникална идея. Те ми дават едва ли не, аз се почувствах в една страна, да речем на изгряващото слънце, където всичко върви под нет и масово. Значи 6 месеца, примерно гратисен период, ако ти каже някой, ще дам парички, след 6 месеца ще започнеш да ми ги връщаш с лихва примерно 4%. Това е примерно все едно да ти кажа, ела да живееш в нас без да ми плащаш нищо. Това е само в Дубай. В Дубай се дава 3 години гратисен период и не плащаш никаква лихва, ако си купиш жилище. И мен това ме заинтересува и аз така направих една бърза аритметика и викам и става, давай да започваме. Обаче стигнахме до един момент и ударихме на скала. Обаче ама не. Не човек е не напразно един негов колега, който аз съм го обявил за пророк, Димитър Талев, в първия български политически роман на 56 или 57 страница, казва: Цонке, и да знаеш, че последният комунист на планетата ще умре в България. Даже когато в
Съветска Русия няма да има нито един комунист. Значи във връзка с тези комунисти, значи дядо ми ще цитирам, който е починал, Бог да го прости, той ни каза няколко фрази. Значи, внуче, или там както ме наричаше той, няма да го казвам, партия хляб не дава. Това е едната прословута приказка. Той ми каза, демек, само беше, сам трябва да си ги скажеш. Или както неволята няма да ти оправя автомобил. Или колата там. И другото, което е, той до целия си земен живот, съзнателен земен живот, не е бил член на нито една партия. Как е съществувал този човек? Значи всичко, което държавата изисквала от него, той го е плащал. Всичко, което му е наложено като данъци, е плащал предварително. И никой не му обърна внимание, човека си почина. Добре, че бяхме ние родините му, за да му обърнем внимание в последните моменти в живота. Значи, уважаеми зрители, ето виждате как стоят нещата с малкия и среден бизнес. Ние за средния още не сме стигнали да говорим, защото за малкия 7 хиляди, за средния сигурно 14 или 15 хиляди за откриване. За всички това е дадено, ще ви го донеса. Да. Това е с герба на България, брошурка от Министерството на труда и социалните грижи. Ще ви донеса. Сега да обърнем внимание пак на този малък бизнес, който господин Димитров практикува в момента, който му носи хляб за сега. Как се разви фирмата, откакто вие създадохте тази 2000-та година, направихте тази фирма, би трябвало, ако помага държавата, тя да се разрасне, защото аз имам познати, които имат не таксиметрови коли, а тирови, които в международния пазар, международни превози осъществяват. Там изискванията също започнаха да стават по-жестоки, смисъл такъв Евро 1 вече почти е остаряла работа, Евро 2, Евро 3 и отива на Евро 4, това е сертификат за колите най-новите. Говорим след 2004-2005 вече производство, 2006 тирови. Не знам дали сте запознати, уважаеми зрители, един тир струва около 200 000 евро с полуремарке или ремарке. И някои от тези действително направиха бизнес и то сериозен смисъл такъв, че без помагане на държавата вече имаха по 2, 3, 4, 5, вече имат по 10 и 15 тира. Значи искам да опитам един човек как си купува без помощ от някъде за 200 000 евро 5 тира. Това се ще ви кажа как се пътува. Значи, ако развиеш добре маркетинга, ако развиеш добре, ако развиеш добре спедицията, имат спедитори, които им намират товари и така нататък, имат възможност да си купат на лизинг цял тир. Примерно един тир на 10%, 200 000, 20 000 евро, да пустят кеш, нали? И после на базата на тия курсове, които ги осъществят, аз ще покана даже такива собственици на фирми, президенти и управители и така нататък, да запозная уважаемите зрители с тяхното развитие. Това вече е среден бизнес, защото 10-15 тира, това са 2-3 милиона оборот. Това е сериозен бизнес. Около 5 милиона оборот. Та искам да питам господин Димитров, той 2000 година е почнал малък бизнес, действително много малък бизнес, семейен бизнес, защото баща му на едната кола, той на другата, брат му и така нататък, цялото семейство, майка му им шие калъвките на колите там, сменя отзад и така нататък. Подръчни материали, средства, кой как може, нали, като едно време Райна Княгиня, шие и така нататък, кой как може, се оправя по български. Значи, господин Димитров, 2000 година вие започнахте. Има ли разлика сега в момента? Имате ли закупени повече коли? Успяхте ли да направите нещо в този бизнес? Да увеличите фирмата, примерно, от 2 човека на 3, на 4, нови хора да привлечете да работят? Технически погледнато, напротив, намалили сме работническия състав в нашата фирма на семейния бизнес, но практически като погледнем стойността на бизнеса, преди беше някъде около 4 000 лева, в момента около 30 000 лева. Значи, де-факто финансово ние сме се развили и сме напред. Въпреки, че нещата са се концентрирали върху един автомобил и един по-възрастен автомобил. Да. Нали, държавата на сила, така ако мога да си изразя, ни накара да бъдем милионери. В смисъл да станем богати хора. Едно време аз имах 6 автомобила, които струваха 6 по 2, 12 000 лева, а сега имам един автомобил, който струва 28 000 за страхователна стойност.
Това за да можеш да плащаш по-висок данък. Не за нещо друго. Също както с жилищата. Когато изкарват парите от 6 автомобила, са примерно 50 лева, а когато изкарват парите от един автомобил, са 20 лева. Разбирате ли? Значи, аз един път ми режат крилата да не мога да изкарвам пари и следващия момент ме натоварват с данъци и повече плаща. В черната книга на... си не се получават нещата. В черната книга на комунизма, нали, знаете как се управляват масите? Нищета, мизерия и несигурност. Разделя и вода и също. Безработицата поражда несигурност и страх. Комунизъм отдавна си отиде до колко? Не си отиде. Комунизъм си отиде много давно. Димитър Талев е казал, че последният комунист ще умре в България. Неговата книга на завой. Но все още съществува. 39-та година, кой е казал? Искате да кажете, че политиката на всички правителства до тук са комунистически? Абсолютно. Прочетете внимателно първата и втората част на черната книга на комунизма. Беличка, с търпение ще прочетете и ще хваляте за какво става дума. Комунистите определяват... С нощи бях в една друга телевизия на интервю и точно това говорихме за номинацията на Борис Велчев внука за главен прокурор на Република. И една жена се обади в защита на Борис Велчев, който бил много честен и доблестен и добър комунист баща. И аз казах, добрият комунист е само мъртвият комунист. И тя каза какъв писател са като говори такива работи, защото имаше много честни и добри хора между тях, както и Юлиан Бучков го каза много често, и той сигурно той бил добър и честен комунист. Аз имам друго мнение за тези хора. За съжаление, България в последните 16 години се управлява само от комунисти. Без значение дали се казват Иван Костов, Ахмед Доган, Милен Велчев, Симеон фон Саксен-Холмгот и така нататък. И в момента, когато го намерят, те сигурно са го номинирали, сигурно ще го изберат Борис Велчев. Той вече избран. Да, погледнем реално нещата. Значи, дялото на Борис Велчев си пил ракета с бащата на Сергей Станишев. Те сега си пият заедно вискито. Този прокурор ще извади всички далавери наяве. До този момент. До този момент, за да осъдят, примерно, БСП или НДСБ или СССР. Както обяснихте, до сега си само комунисти се управляват, така че той не може никой да обяви. Този народ да се събуди и когато говорим за дребния и средния бизнес, той просто няма да има такъв, защото тези, които управляват България, те не искат да имат такъв. Аз мисля, че... Те служат на други господари. Защото една Германия, една Америка има свръхпроизводство и те искат да си продават техните продукти в нас. Те не искат България да има производство и да изнася. Ние, когато влеземе в Евросъюза, няма да имаме хептен никакво селско стопанство, защото испанци, италианци просто с ефтини цени ще ни смачкат. Защото в момента касата на са 5 лева, а в Германия супермаркет са 50 цента килограма. Това е във връзка с високите технологии. Хората имат много малко хора, които работят в производството, повечето са компютри и машини. И единствено само тези гадове, аз наричам гадове, като Моравей Рядов, като Вилхем Кралец, като всички, които бяха близо, си направиха предприятия по европейски и само те са конкурентоспособни. Дайте едно хубаво предприятие, което да не е в ръцете на той или ноня. Или той да седи в сянка, а някой да го управлява. И когато говорим ние за тия камиони и тирове, ето уж някой си взел на лизинг, тези фирми се направиха от такива като Бойо Божилов, от такива като Биомет, които... Значи, аз много добре знам... Не съм съгласен до тук. Значи, кой продаваше наркотици в България? Полицаите. Полицаите имат ли тирове? Митничарите, които участват в контрабанда, имат ли тирове? Имат тирове. Всички контрабандисти с цигари, имат ли тирове? Имат тирове. Значи, всеки, който беше в сивата икономика, той прежава. Между тях може да има някой. Не казвам. Правилото за това е правилото да има изключение. Аз искам да кажа, че действително аз имам много малко познати такива приятели, в смисъл в бизнеса, нали, които те са 3-4, обаче вече действително наистина са милионери. Един е започна, да ви кажа защо, как започна. Почна, защото има връзка навънка, нали, в Гърция, примерно, една гръцка капиталистическа държава. Германия, да. Не, той е в Гърция. Човека знае гръцки, роднина, първи възрачет беше депутат в Кипър, направи му едно рамо, докараха, стана представител на Хенкел, нали, пилата в България, и оттам нататък човека има висше образование, икономика завършил,
и така, и си разви бизнеса много добре. Една птичка пролет прави. Нали, значи вече има 20-30 работни места създади. Нали, да ви кажа на него, че държавата грам не му помогна до този момент. Не, че на някой помогна, аз не си. Никой не е помогнал. Помогна на тези, които изпраха парите и които ги върнаха от там, където бяха изнесени. Имали нужда помощ, те имаха достатъчно. Помогна да ни ги разкрие. Нали, говорим преди малко за един прокурор. Кой е прокурор? Татарчев се вижда в градите. Какво направи господин Татарчев? Нищо. Има го в някакви списъци по една друга телевизия, която вие казахте, че сте ходили и така нататък. Той гума, когато щеше да докарва един небезизвестен Огнян Дойнов в Чувал, нали си спомняте това? Той бил при него на гости два пъти. Той бил при него на гости два пъти и какво си говори, само те си знаят. Един е, Бог да го прости, вече не е с живите, другия никой няма да каже. Нали, голем е революционер там македонски господин Татарчев. Следващия прокурор, какво направи следващия прокурор? Само такива... Стана директор в два борда. Факт, вие ще кажете, аз това не го знам. В Пловдив, в Плевен, в цигарената фабрика, в борда на директорите. Значи, в това директорски борда... Вътре, на топо, 6 стоянки. Виждате, уважаеми зрители, за какво става въпрос. След като главният прокурор по този начин действа, то е ясно. Говорим за корупция, не действа. Говорим за корупция в висшите шанове на властта. Не, това се доказва. Докато не е доказано... Защо влизате в АПИС? В АПИС? Четете борда... Всеки може да страда в някой борда директори. То е на отговорна държавна длъжност. И не трябва да има никакви други длъжности. Закони за това, че те си ги правят. Замразява, докато той е... Това в Италия, в Германия и в Европа не може да се случи един главен прокурор да е на два борда. Той е само главен прокурор. Той си е само това. Той затова получава това, затова има бронирана кола, затова има бодигардове. Ама те му взеха колата. Това е много смешно. Те му взеха колата, един нотариус, който подкупен, който му взе колата и журналистът трябваше да докаже, че на главен прокурор му взеха колата. В други държави, господин Буров, уважаващи главни прокурори себе си, те биха напуснали на момента, биха дали длъжността. Така ли? Няма държава, има територия. Да. Тя е за... Май ще бъдете прав. Не, тя е за територия. Това не е колесата. Не, аз съм прав и се радвам, че запознахме с господин Буров, защото ще сложим сега дата на 100 лева, че аз казвам до 8 месеца, това на 2 години. И ще даваме наследника на Буров да му взема 100 лева. Сега, казвам ви, че... Какво ще стане? Той каза за падането на цените, че ще паднат до 8 месеца. Аз казвам, че 2 години. Цените на недвижимите имоти. Да, те изкуствено ги дигнаха, за да дигнат... Както на него му дигат изкуствено данъка на колата. Както дигат тока на хората, както дигат парното, както всичко дигат... Как може да ти дигат парното, без да ти правят анализ на цена на парното? Аз малко искам да кажа, че малко се опитам да разбирам от икономика, не мога да падна, защото ние в Европейския съюз, знаете ли, сигурно вие сте казахте, той 20 сте ходили, в Европейския съюз в тези... Център на Берлин може да си купиш на 1000 евро апартамент. Така ли? Абсолютно. Център на Берлин. Говоря на супер място. Има апартаменти в Берлин по 15 000 евро. Айде, дайте ми апартамент в България. Това не го знаех, защото те непрекъснато ни плащат с това, че там цените са много високи. Примерно не знам за Берлин, но в Америка абсолютно невъзможно да си купиш жилище. Значи в Америка има къща за 25 000 $, има и за 250 милиона $. Къде ще я купиш? В България същата работа. Само че в Америка банките се моли да ти даде кредит. Тя ти се моли да ти даде кредит. Ако той има таксиметрова компания, те ще му целуват ръка, банкера сам ще дойде и ще каже да покажат техните пари. Точно така, разбира се. Защото те имат свръх. Не свръх пари имат. И тук имат пари. Тук имат. Ама тук гледате остава да те ограбват, те измамат. Това е разликата. Ние икономиките имат нагоре, а нашите отиват надолу. Аз така имам чувството, значи в нашата държава, аз имам чувството, че хем да ти дадат парите, примерно. Хем ти дадат главата. Хем да си вземат тези пари, които си дали, и ти да ги работиш, значи да ги има на хартия, че имаш да ги даваш. Демек 3 пъти иска да те обруват. Това при положение, че ти можеш да изплуваш само ако да не превишава чистият ти лихвен процент 7%, а плащаш почти двойно, а преди се плащаха тройно. Както не сме в сивата икономика и да не работиме един таксиметров лаф има, извинявам се, че тук ще го кажа, на двойно счетоводство да си направя взимам си един апарат,
който е без фискална памет и си работя, без да имам данъци на апарата. Това е сивата икономика. Те принуждават хората да доложат държавата, няма държава. Това също е архаично, както това... Колко са тези маршрутните таксиметрови линии, колко са юначно момче, поне си Поне 100 линии са поне. За София не са по-малко. София колко са? За София, само за София 30-40 линии са. 40, 50. Има само в Африка, в Латинска Америка. Така. Тук са 40. Една линия колко таксите има горе-долу? 10. Значи аз понеже сега съм будно момче, където казахте вие, се рова навсякъде по интернет. Значи в интернет четах една статистика. Чикаго не, говорим за София, ще Чикаго. Да направим едно сравнение. Тоест, мисля, че беше не Чикаго, а Нью Йорк. По територия е колкото България. Приблизително, плюс-минус. Така. По население приблизително плюс-минус. Не говорим сега за... Да. В София само има толкова таксита, колкото има там, в това по територия и по население, колкото България. Само в София има толкова. Добре, това нищо. Говорим за маршрутките. Нали, колко таксита има в София, колко маршрутки? 15 000 има таксита в София. Не, говоря за маршрутките. Колко са? 42 по 10 са към 500 коли. 40 е равно поле, гарата е 42. Не, 40, номер 42 нищо не значи. Не значи, че са... От 1 до 42 са линиите. От 1 до 42. Само линиите. А колко коли обслужват линията, не се знае. 10 да е обслужват. Централните може би 15. 500 коли са маршрутите. Искали да кажеш, че тия пари отиват така, без някой да разбере си. Добре, то има ли? Като се качиш, има ли? Те затова тия маршрутки са не кой си. Те затова не са те не са. Имаше нормални хора, случайни хора, като вашите приятели с тировете. Обаче те им ги вземаха. Във връзка с тези маршрутни линии станаха, когато излезнаха тези маршрути, станаха безумна конкуренция. Значи допреди да излезнат те, ние можехме да градиме някакъв стабилен приход, имахме статичен, който изкарвахме и можеш да направиш бизнес план дори, че можеш ти да изкараш еди колко си пари предвиждания свои. Когато ги нямаше тази конкуренция за нас. Значи, сега излезнаме, не можеш да преминеш. За маршрутките, понеже господин Буров все пак е банкер. Значи, всяка една маршрутна линия са по две, защото примерно, казвам 36 са дублирани. Старата фирма, която съди общината и новата, която е спечела от общината. Върви жълто 36 и върви бяло 36. Така че не са 42, а са по две. И са 84. Значи, както той казва, около стотина. Не, въпросът е, че... Това е конкуренция. Те са платили 50, а са винаги за да са 1,20. Другите да са... Едните бяха 99 стотинки, другите бяха 1 лев. Значи, хем са различни, хем са монополисти. Много интересно. Абсолютно. Това е също както GSM, нали? 3 GSM оператори. И всичките са с една. Свалиха цената, казват, че ние сваляме цената, обявяват гръмко. Свалена е цената и в същото време минималното отчитане е 1 минута, а не 30 секунди. Или 10 или 15 или 30 секунди. Те като го направят в една минута да говориш по телефона. Скъпия, значи такъв мобилен оператор е в България, никъде по... Vodafone, който е най-скъпи европейски. Точно така най-скъпи. И английски, държи цяла Европа, е по-евтин. Имам приятели от Швейцария, които ми се обаждат в къщи от Vodafone за 12 стотинки, значи 6 евро. Има такива IP телефонията дават върху IP телефона в Австрия има 4 оператора IP телефони, които плащаш 7,5 евро абонаментна такса, 0 евроцента на минута. Само плащаш... И какво стана, господин Буров? Значи всички ние сме натоварени. 15 лева плащаш и говориш колкото искаш. Магарите натоварени във всяка една посока и всяка една област.
Това е умишлено. Трябва да плащаме репарациите. Тук те връщам в детинството си, натоварено магаре, нищо не усеща. Не, напротив, усеща. Докато има талента, ще има и касат. Това трябва да се дигне и да отидем 2 милиона пред парламента. Не 20 човека, както се събират около мене, възрастни хора с патрици, ми жал за тях, че са дошли на студа да ме подкрепят, а 2 милиона. Като във Венецуела, като го свалиха Хуго Чавес, изгледа 1 милион и го върнаха. Сега по принцип България се управлява не от българските министри. Тук идва от Международния валутен фонд, с мустачите. Той казва, тези ще взимат толкова пари, ще могат да харчат толкова. Никакви кредити. Какво? Ма ти още живи ли са? Той идва да провери дали сме още живи. Затова идва на 4 месеца. Аз съм края на месеца при Оли Рен. Не във връзка с корупцията, която се описва в моята книга Крадеца за Стефан Софиянски, а във връзка с уличните кучета. Значи те там са по-загрижени за уличните. Немската телевизия АРД идва да ме интервюира не за моите книги, които говорят против корупцията в България, а за уличните кучета. И сега 3 екипа от Германия, пак за уличните кучета. Абе, хора, дайте да говорим сериозни теми. Имате господин Буров, аз мисля, че... Бъдат сигурно и за циганите в България. Те ще станат притежатели на тази държава. Те ще им ги прати, бе. Не. Толкова просто циганите ще заминат като гледат. Няма да станат. Те нямат за цел да станат. В момента, в който ще дойдат, че ще ги оправят, че ги стегнат. Държавата мисля, че много ги лансира. Така мисля. Спрям крачето. Ако четете внимателно законите, сега в момента се гласува един закон, че на безработните се плаща 18 месеца. Нали? И след това престава няма един път да уволнат, плащат една година. 3 месеца да работиш. Сега вече ти плащат 18 и край. Не, това не е специално. Това е кранчето, което удря точно роми. През пръстчетата. Защото те бяха се научили. Работят 3 месеца, съкратят ги на борсата. Една година, цък-цък. Това го има в Германия, в Франция, в Швеция. Сега обаче... Господин Буров, аз ходих предаване тук 2-3 пъти. Не са ли виновни братите роми? Те са също като нас. Те са български граждани, оставени на произвола на съдбата, мачкани. Никой не се опита да ги интегрира тия хора, да им даде работа. Никой и да им кара децата в училище. Те са се интегрирали помежду си с българи, даже живеят много добре с българи, както и турците си живеят в една махала. Съгласен съм. Значи, не ги разделяме хората. Въпросът е, че какво са 140 лева на месец? Какво ще им помогнеш? Ама в Швеция има шведи, които го правят същия номер, като в Германия малко ли? И там хората с нашите сутеньорите имат безработни. Аз съм милионери. Така че това не трябва да... Проблемите са много по-тежки и не са в тази посока, която търсите. Значи, посоката вие преди малко Ако ще говоря срещу циганите, ще говоря срещу Цветелин Кънчев. Ако ще говоря срещу турците, ще говоря срещу Ахмед Доган, а не срещу нашите сънародници, които са на... някои всеки по-зле от нас. По-зле от нас. Те са на наши и на по-лошо дирижение. Аз обикалям и сладата горе бумажките и турските, на срещи хората са много зле. Уважаеми зрители, и не се казва една лоша дума за българин. Както всичко, така и нашето предаване вече се доближи, има край, така нашето предаване се доближи до своя край. Вие бяхте с рубриката Скенер на телевизия Форум, аз съм водещия Неделчо Илинчев. Довиждане, приятен ден, приятна вечер. И до нови срещи. Всичко добро.